Здравейте, звездни хора! Аз съм Атрия и ви приветствам на канала си. Благодаря ви, че гледате както видеята, така и рекламите. Също така благодаря за абонаментите, за коментарите. С това помагате за развитието на канала. Днешната тема ще е къде е ключа към сърцето ти. Като сега, преди да започна всъщност с самото видео, отново искам да кажа, че това не е индивидуално четене, т.е. енергията е колективна. Не всичко ще важи за вас и вашата ситуация. Така че в случая вземете само това, което ви резонира. Другото просто го пропуснете. Също така видеото важи във всеки един момент, в който попаднете на него. Така че можете да гледате. Успокойте се, разположете се удобно и нека енергията да протече свободно, за да получим максимално информация. Това, с което сега ще започна, все пак е какъв е човекът, към чието сърце търсим ключа. Какъв е човека, към чието сърце търсим ключа днес? Моля за информация. Какъв е човека, към чието сърце търсим ключа днес? Така. Нека да видим картите, които се появиха. Доста интересни. Големи аркани имаме. Тук имаме и една женска енергия. Така. Сега, като зодия имаме зодия Скорпион, съответно по обесения имаме една зодия Риба, също така по луната имаме зодия Рак и колесницата също е зодия Рак. Така, това е човек, който сега първо всъщност ще започна към хората с мъжка енергия. Т.е. тук има един човек, който е в една... Той женската енергия отговаря на като зодия Риба, Рак, Скорпион, т.е. на водните зодии. Може да е такъв асцендент или луна. Говорим тук за една женска нежна енергия, емоционална, понякога даже прекалено емоционална женска енергия. Доста грижовна. Също така, това е човек, който може да обича. Казвам, може да обича, тъй като не е задължително, съответно да знае как да обича. Така че, за хората в мъжката енергия явно гледате за такъв тип женска енергия. Възможно е, съответно тук да преобладава, ако гледате за човек в мъжката енергия, да преобладава обаче малко повече женската, т.е. да има един дисбаланс. Знаете, че ние сме съставени от мъжка и женска енергия и когато те са в баланс, нещата ни се случват по най-добрият начин. Когато обаче те са в дисбаланс, съответно започват да страдат определени сфери от нашия живот. Също това е човек, който е доста потаен, има доста неща, които явно не знаете за този човек, независимо дали е в женската или мъжката енергия. Има доста силна интуиция. Ако става въпрос за женска енергия, отново с тази карта се показва, че тук, така да се каже, прелива тази женска енергия. Така че твърде вероятно е, ако говорим за човек, който е от мъжки пол, просто при този човек да преобладава женската енергия и именно за това да се получава дисбаланс и в отношенията ви. По асол мечове, доста безцеремонен бих казала човек. Човек, който обича да се изразява кратко и ясно. Даже тук, не знам, имам усещането и такава информация ми се подава, че по-скоро този човек предпочита всъщност да говори само когато той или тя имат да кажат нещо. В повечето случаи предпочита да няма комуникация. Тоест, ако нещо не им харесва, тази комуникация просто не се осъществява. И обича този човек всъщност всичко около него да е ясно, въпреки че може би
Доста от вас ще кажат, че на вас не ви е ясно, не ви е дадена информация какво се случва, защо се случва. Знаете, че в отношенията понякога е трудно, особено когато не сме научени да изявяваме нашите емоции, съответно да го правим. По колесницата, човек, който лесно задгърбва миналото, върви напред, съответно справя се всъщност с живота. Получават му се нещата или получават и се нещата, но същевременно това е човек, който се изживява като една жертва, предпочита да си седи в зоната на комфорт, предпочита да не променя себе си, по-скоро тук търси вината винаги в другите, но никога в себе си. И по смъртта това е човек, който тук по-скоро го усещам като желание, човек, който иска да започне ново начало, всичко да остане зад гърба му, но му е трудно. Тоест, колкото и да върви напред, това не е този напредък, който му се иска или който и се иска. Това е, което мога да кажа за въпросният човек. Малко за скритите емоции. Това е човек, който е отекчен от живота. В повечето случаи гледа това, което няма и го търси постоянно, но не винаги го получава. Това е човек с зависимости. В повечето случаи тези зависимости, тъй като говорим в момента за сферата на скритото, на емоциите, на това, което е в сърцето и душата, тези зависимости са прикрити. Травмите, болката също са прикрити. Това е човек, който се чувства като в един затвор, в едно безизходно положение, въпреки че изход има. Просто не вижда начина, по който да се измъкне от положението, в което е. Задавам сега конкретно въпроса. Къде е ключа към сърцето на човека, за когото гледат хората, избрали това видео? Моля за информация. Къде е ключа от сърцето на човека, за когото гледат хората? Къде е ключа към сърцето на човека, за когото хората гледат това видео? Така. Интересно. Някои от вас може би няма да им се харесват картите, които излизат. Сега първата карта, всъщност, която изпадна е не знам защо казвам седмица мечове, шестица мечове. Това, което ми беше подадено, може би тук хора ще ме поправят, че картата не значи това, но това ми се подава, т.е. тук говорим за една прошка. Тоест, вие не да отидете, лично, не е задължително лично да отидете да му простите на този човек, просто в сърцето си, в душата си на този човек да му простите. Да оставите всички конфликти, всичко, което ви е наранило, обидило, разгневило дори, да го оставите в миналото и реално да тръгнете напред. Тук даже за някой от вас е възможно даже да говорим за един физически акт, т.е. да си тръгнете от живота на този човек, дори ако трябва да се преместите някъде, и явно тогава този човек всъщност ще усети вашата липса и в случая ще започне да предприема някакви действия. Тук за преместване бих казала да го направите само ако това го има като идея в вас самите, просто се колебаете. Ако нямате такава идея, просто, както казах, едно отдалечаване, но задължително и прошка. Това е, което тук мога да кажа по тази карта. По двойка пентакли крайно време е вие да спрете да балансирате, да спрете да се опитвате тези отношения по някакъв начин да вървят, да намерите по-скоро един баланс и да вземете решението за себе си. Тоест, ако решението е край, повече няма да съм с този човек, то плътно да се придържате към това решение. А ако решението ви е да стоите и да чакате този човек, отново да се придържате плътно към това. Като съответно си понесете необходимите последствия, т.е. пренебрегване, болка,
нали, ако този човек по някакъв начин ви наранява, вие се обиждате от действията му. Така че тук вече зависи от вас самите. Също така по Рицар Пентакли трябва да влезете в една енергия на един спокоен човек, уравновесен човек, стабилен човек. Да премислите малко повече нещата, тъй като явно тук повечето от вас действат с едни емоции и след това съжаляват за това, което са направили. И може би в повечето случаи дори обвинявате самите себе си. Тук за хората, които са в женска енергия, бих казала, забавете малко темпото. Тоест, влезте си наистина в вашата си женска енергия и специално към този човек проявявайте една женска енергия. Женската енергия, това е способността да изслушваме, да приемаме, да бъдем спокойни, да бъдем като водата. Тоест, знаете, че в повечето случаи всъщност водата може да е спокойна на повърхността, но под повърхността да кипи нали, водовъртеж и каквото се сетите. Тоест, по-скоро тук по някакъв начин да се умявате да не показвате особено негативните си емоции, тъй като явно тези негативни емоции влияят на този човек. Ако мислите, че можете да се справите с това, съответно направете го. По осмица жезли, за тези от вас, които имате комуникация, явно тук трябва да промените начина на комуникация. Ако до момента сте били язвителни, когато изчезва този човек, нали, го питате къде е бил и така нататък, т.е. тук по-скоро да се насочите към една малко по-умекотена комуникация. Не ми се ще да казвам любовна комуникация, защото ако човека, с който имате комуникация, не показва, че желая да е с вас, тук по-скоро влезте в една по-игрива комуникация. Нека да не е любовна, но да е по-игрива. Също така, за част от вас, под тази осмица жезли, по-скоро ви се казва да насочите енергията към себе си, т.е. да пътувате, да намерите нещо, което да ви кара да се чувствате, така да се каже, живи. Защото тази карта значи бързо развитие на действията, т.е. на ситуацията. Т.е. бързи действия, за да се развие бързо ситуацията. Т.е. не дейте вие да заставате в това висящо положение. Ако човека срещу вас е избрал да стои да виси, избрал си е зоната на комфорт и не желае и се страхува да излезе от нея, то вие излезете от своята зона на комфорт. По крал мечове, тук е необходимо наистина да станете малко по-дистанцирани. Тоест, да, обичайте си го човека, имайте си емоцията към този човек, но трябва да бъдете първо кратки и ясни в комуникацията и малко по-дистанцирани. Тук по-скоро може би да не сте винаги на разположение, а наистина да си следите вашите неща и съответно да можете да казвате не. Особено когато е важно за вас самите. Тоест да не слагате този човек на първо място. Сега ще задам въпрос още веднъж с още едно тесте. И след това може би ще попитам все пак какъв би бил резултат, ако изпълните тези действия. Моля за информация къде е ключа към сърцето на човека, заради когото хората избрали да гледат това видео, го гледат. Къде е ключа към сърцето на намисления от хората, които гледат това видео, човек? Може би така е по-коректно да го назова. На дъното на колата имаме осмица чаши, т.е. да оставите всичко лошо, всичко негативно в миналото, т.е. едно да започнете наново. Тук имаме отново осмица жезли, няма да я коментирам картата повече. Мисля, че казах достатъчно. Сега. Интересни карти. Тук ще направя малка промяна, тъй като двойка мечове отново говори за избор, за решение.
няма да ви е лесно решението, т.е. вие самите трябва да вземете някакво решение за себе си. По-скоро, отколкото да чакате човека срещу вас да вземе това решение. Явно, когато вие вече сте твърдо убедени какво искате в живота си от този човек, то тогава нещата ще започнат да се случват в една или в друга посока. По шестица чаши, да търсите един баланс, една хармония. Тук по-скоро да бъдете като приятел до този човек, когато е необходимо само, не да го правите постоянно, да помагате, ако има някакви пречки, тъй като явно този човек това го оценява. Т.е. по-скоро, ако можете да влезете в ролята на един приятел, т.е. готови сте да чакате този човек да реши въобще има ли чувства към вас и иска ли да е с вас, то реално да сте насреща, когато този човек има трудности, когато този човек има някакви пречки, проблеми. И тук Асо Пентакли по-скоро го свързвам с вас. Тоест, вие да намерите вашето стабилно ново начало, вие да се чувствате наистина добре, на вас да ви вървят нещата в живота и явно тогава този човек, тъй като вие може би няма да сте толкова фокусирани в него, всъщност в крайна сметка ще вземе да се появи. Нека сега да видим какъв ще е резултата. И тук тази карта също по десятка жезли, по-скоро и да се освободите от вашите товари. Защото когато носим товари от миналото си, носим болка от миналото си, тази болка, тези травми всъщност се отразяват в всички наши взаимоотношения. Така че тук нещата изцяло си зависят от вас. Тоест, дали искате да излекувате сърцето и душата си и да продължите на чисто в живота си и съответно вие самите да се чувствате добре със всеки един ваш избор. Какъв ще е резултата, ако хората, които гледат това видео, изпълнят това, което картите казват? Моля за информация. Какъв ще е резултата? Интересни карти. Сега тук лично според мен има два варианта. Тъй като явно за част от вас, всъщност човека, за който гледате, просто е човек, който трябва да ви научи на нещо и когато вие си научите уроците, реално вие вече няма да го искате този човек във вашия живот и по-скоро ще се освободите от този човек. Предполагам, някои от вас няма да са доволни от това развитие на нещата. Защо го казвам? Защото първо тук се появява една петица чаши, извинявам се. Петицата Пентакли пък е липса на комуникация и изоставяне. Така че явно не е случайно казвам картата като петица Пентакли, но т.е. вие няма да се чувствате удовлетворени от тези отношения и по-скоро вие ще изберете себе си и в смисъл няма да искате да сте с този човек. Т.е. кармата ще бъде изчистена и съответно вие ще продължите по своя път. Ще вземете вашето решение, колкото и да е трудно то по двойка жезли. Съответно ще вложите нещо във вашия живот, за да получите плодовете на труда си. И тук за част от вас, даже по-голямата част, които явно тръгнат по този път, т.е. да прекратят тези отношения, просто ще срещнат човек, който даже по-скоро бих казала, ще се появи човек, и то много бързо, който ще иска да е част от вашия живот. Вторият сценарий е просто така доста трудно ще преживеете цялата ситуация, докато се стигне до там да се изчистите кармата с този човек, да бъде взето трудното решение и съответно този човек да влезе във вашия живот и да започне да работи заедно с вас върху тези отношения. Тук нещата зависят от вас и тук по-скоро отново, като даже тук в този сценарий това, което ми се подава е, че ако вие гледате от гледна точка на липсата, т.е. че този човек го няма, че този човек не ви дава това, което ви е необходимо, то в този случай не очаквайте нещата да се развият много положително. Така че тук всичко зависи от вас. Дали ще се вгледате в това, на което ви учи този човек, защото
Тук тази карта не е случайно нарисувана по този начин. Т.е. хората, с които имаме взаимоотношения, в повечето случаи са наше огледало. Тези хора ни дават определени уроци. Това е, което имам да кажа. Надявам се информацията да ви е полезна. Аз ви благодаря и до скоро!